много други сфери мога да говоря за това, което е постигнато като успех и ще го постигнем, особено в усвояването на еврофондове. А, между другото, вие си поставихте за цел 80% да усвоявате еврофондовете, след това колегирате на няколко пъти. Колко усвоявате сега? Сега усвояваме с 10 пъти повече, около 10% от предишното правителство. Един ви е 10, така. А до 80? Преди няколко дни, но именно заради тези те, затова и ги правят тези скандали. За да се отклони вниманието от реално свършената работа. Само преди няколко дни беше тук президента на Европейската инвестиционна банка. Банката на Европейския съюз. След писмото на президента Барозо, след неговото идване тук, ние излязохме с няколко новини, които е така просто изчезнаха. Първо, Европейската инвестиционна банка осигурява 1,2 млрд. евро за газопровода на Буко. Европейската инвестиционна банка осигурява парите за 4-те лота на магистрала Струма. Европейската инвестиционна банка дава и помага с експерти по различните проекти, Jasper, Jessica и така нататък, за изграждането на тези обекти. Струма, дали беше европейски пари на банката? Да. Няма да ги връщаме с лихва после. Ама ние дори, как се да обясна явно след този въпрос, така, трябва да обясна. Хубаво, значи парите после от проектите, които ги взимаме, ги връщаме на банката. Европейската комисия дава 80%. Или 75%, така. Или 85% различно. От един проект. Но иска да има и съфинансиране и ангажимент на съответната държава или община. От порядъка на 20 или 25%. Плюс парите винаги се дават, като изпълнени тези, а ние дори да, тези ясно, пари казвам, като държава за кофинансиране ги нямаме. И тогава идва на помощ Банката на Европейския съюз, която казва, по този проект на Европейската комисия, европейски проект, наречен Струма, Европейската комисия дава 80%, другите 20 ги даваме ние, Европейската инвестиционна банка, а България, когато си построи магистралите, когато почне да акумулира от работата си пари, защото в момента ние имаме няколко печеливши предприятия, само типа на АЕЦ Козлодуй. Само че АЕЦ Козлодуй компенсира останалите, които работят на загуба. И на които предишните правителства са подписали с големи западни компании такива договори, че в момента ние дотираме големите западни компании с нашите пари. Още един за въпрос. Това няма доходи. Защото доходите изтичат или в ЕРП-та, или изтичат в на големи компании, които са инвестирали в енергетиката, но така са си обвързали договорите, че години наред да им плащаме много високи така изкупни цени. Е, от какво да дойдат? Пристанищата ни заробени в пристанища, които не носят приходи. За първи път тази година дадоха приходи. Аз ви задам тези въпроси за доходите, защото съм длъжен да ви кажа от името на хората. Ама и аз искам да дам пари на хората. Две трети от хората питат за пари. Да, всеки пита за пари. Всеки питат за пари. Но ако искаш да получиш пари, едно магазинче да направиш, първо трябва да вземеш заем или да извадиш свои пари, няма значение. Но една година да инвестираш, да работиш в него и чак тогава, примерно, то почва да ти носи някакъв приход месец, докато се развие, да купиш второ магазинче, трето и да развиеш бизнеса си. Това е една държава подобна. Тя трябва от някъде да получава пари. Кой да е приоритета на държава? Още един въпрос на зрител, за да все пак да много да, важно, да в културата, в изкуството, да в този туризъм, който ще донесе много средства. Там инвестираме в момента много пари. Изнудва ли е премиера на Република България? Кой и защо го изнудва? Нека само да направя една да отговориме на интереса и по тази тема. Да, защото наистина хората питат. Как действат центровете, които създават компромати? Така. Примерно, ако си спомните изборите, изведнъж излязоха едни рекламни клипове в телевизиите, в които лика на Иван Костов или моя лик, зад него се показва Иван Костов и отдолу пише: гласуваш за Борисов, получаваш Костов. БСП ги засте, сега да, БСП. Фирма горе. Сега обаче, когато се видя, че господин Костов по никакъв начин не подкрепя правителството в парламента, никой не излезе да каже, ами това ние излъгахме тогава, или плашехме българите, или това беше един компромат, който искаше хората, които не харесват господин Костов, да не гласуват и за мен.
Е, това е компромат. Това е лъжа, която блесна сега в парламента. Ако сега, как действат, просто много е важно и дано зрителите да ме разберат. Обяснете го, ще ако разберат, ако някой знае, добре. Ако някой знае сега, че ние с вас сме в това студио, нали, изключваме, че... Импровизирано студио. Но аз хода на всякъде. По-точно, така. Все едно, вие сега сте при мен. Знае, че сте в Министерството. Между другото, прибрахаме долу телефоните, това за първ път се случва при премиера, като идвам, аз седам сигурно сте четвъртия, петия премиер, за първ път ми взеха телефоните долу. Да, защото... Да не записвам, да не ви записвам ли идеята? Не, да не ви пречи на записа, предполагам, защото... Не вярвам да говорим пред пет камери. Пример за вашата загриженост. Ами, много от вас си забравят телефоните и звънат непрекъснато и по пресконференция. Обаче пишете ми е тук. Не, няма. Така, нека да обясним, това е сериозна тема. Така. Когато знаят, че има, имаме среща сега с вас, дори да не знаят какво говорим, може да се предполага. А ако имат някой агент тук, който да им каже, те си говореха примерно за... подадена тема. За Аец Козлодуй, да речем. Или за Аец Козлодуй, да. И затова сега се надявам на няколко неща прокуратурата да отговори. Макар, че тук правя едно отклонение и искам да помоля всички лидери на партии, включително и мен и моята си партия, да спреме да си мием ръцете с прокуратурата и за всяко нещо да искаме проверка от прокуратурата. Така, прокуратурата или за всяко нещо да кажем да си подадем на прокурора. Ами, може много от нашите инспекторати или нашите служби сами да си направят проверки. И чак тогава да го дадат на прокурора, защото ги задръстихме с работа. Второто, което след 10-15 дена ще направим заедно с прокурорите и съдиите, е и затова съм помолил да се направи една работна комисия по този случай, да видим в момента как стои въпроса изобщо с СРС-тата. Защото знаете ли какво се много получава? Интересен въпрос. Вчера Бисеров каза, че СРС-тата си върват нагоре по службите и... И не отиват при прокурорите. До прокурора. Или биват нарушение. Изписвани по различен начин. Да. И оправданието знаете ли какво? Примерно 3500 искани има от прокуратурата за слушане, директно. И примерно 2000 нещо от МВР и ДАНС. А самите служители в ДОТИ могат да слушат примерно 1500. И те не смогват. Те не смогват и за това, което си говориме сега, те не го изписват. Само го пишат, слушат. Борисов и Бареков си говориха по служебни теми. С това СРС реално прокурор какво може да направи в съда? Нищо, нула. Защо тогава го правим? Така че и с главния прокурор съм говорил и с останалите колеги. Това ще го подготвим, ще влезе след 15 дена. Но да се върна на темата. Когато се знае, че има подобна среща, подобен разговор, както по телефона или се провокира подобен, защото има няколко въпроса, на които след експертизите и всичко останало ще дойдат отговорите. Аз съм убеден първо, че тези разговори първо са провеждани. Те знаят, че са проведени. Тоест има ги тези разговори. Не казвате, че не са проведени. Не, аз нито за секунда някога съм казвал, че тези разговори... Е, казва се, че са манипулирани, фалшификат. Чакай, да, те са манипулирани и след манипулацията стават фалшификат. Така. Ще обясня просто само една минута търпение. Да, слушам. Когато ни зададат въпроса публично пред медиите, вие с Бареков имахте ли разговор в тази сутрин? Отговор е да. Говорихте ли на тема, примерно, външната политика на България? Или Аец Козлодуй? Говорих. До тук спираме с... Борисов така. Се призна, че е говорил с Бареков. Е извода. Само, че в този разговор, така. Когато промениш или добавиш изречения, думи, точки, запетайки, или можеш на базата на този проведен разговор да махнеш цели пасажи или да сложиш нови пасажи. И този разговор придобива съвсем друг вид. Така. От тук нататък вече това не е законен, не е истински, това е манипулиран разговор.